Тристаен тухлен апартамент в центъра на Бургас до морската градина. Просторен хол с трапезария и кухня 35 квадратни метра. Има нови климатици и нов ел прекаран за климатиците и контактите. Кухнята е с добър размер и практична. Има вграден хладилник вдясно. В коридора има достатъчно място за якета и обувки. Над 15 квадратни метра родителска спалня с обща тераса с хола с източно изложение. Детската стая е също с добър размер, с западно изложение. Тук има още място за яките и обувки. Баня с душ кабина и биде, на топла локация и с просторни стаи. Обадете се за оглед.